Здравейте отново, мои мали паралани, аз съм Доги, това е Plants vs Zombies, епизод 2, нивото е 1.4 и нали супер стандартното нещо. Просто оцеляваме срещу вълните от зомбита, които искат да ми издадат мозъка и моите растения са пичуе и те ще ми го пазят. И разбира се, най-важното е да имате така добър добив на слънца, за да може да произвеждате вашите защитници. Нали, грахохвъргачките, черешовите бомби и разбира се орехите. Като орехите са много важни, те са вашите стени, едва ли не. Те защитават вашите растения от зомбитите, които нали ги изяждат, нали, за да минат през тях и да стигнат до мозъка ми. Това не е хубаво. Мозъка ми си е мой и ще си остане мой и цял. И така. Играта е много хубава, защото игра само с мишка. Не ми трябва, нали, клавиатура, освен да си напишете името в началото и да, и това е. Кафенце. Така. О, шит. Айде, още едно слънце ми трябва! Yes! Опа! Цъкнах извън екрана. Тада, като цяло играта не е някаква много трудна, обаче ако нямате добра стратегия, нали, с нещата и няма да имате много голям успех. Моите стратегии, като човек превъртял, нали, играта, така очевидно имат някакъв, нали, някакъв ефект на цялостните неща. Просто се надявам някой от вас да се заинтересуват повече и да ви харесат, нали, моята стратегия, можете да използвате. Също така, ако имате и вие идеи, нали, за някаква друга стратегия, примерно да я пробвам по-натам, ала-бала, нещо такова, можете да драснете някой друг коментарче. Сега идеята ми е да направя, нали, имам вече един ред санчогледи, един ред грахофъргачки, ще направя още един ред грахофъргачки и един ред орех. Това е плана за, нали, за са. Ето и конусите почнаха да идват вече. Те са лесни, по-нататък ще дойдат ни, ще видите с кофи на главата, които са... Значи тия са два пъти по-издържливи от нормалните зомбита, а кофите са три пъти по-издържливи, така са доста неприятни моменти. За тях трябва да имате поне две, нали, за кофите трябва да имате поне две, препоръчително три, нали, обстрелвача. И ето сега почвам само и орехите. Надявам се да ми стигне времето, ама едва ли. Те доста време им отнема да се възстановят, но ще им пускам бомби. И сега тук последната вълна ще ги разцепим. Добре, аре пичува, идвайте насам. Идвайте. Айде, you dead. И това е цялата магия на нещата. Просто събирате слънце, нали, ресурси и с тях си произвеждате защитните единици. Също видите, то ще стигне до ореха най-вероятно. Ще почне да го рупа. Но не. А! Ето, дадоха ми и лопата вече. Лопатата винаги се е, нали, активна. И с нея можете да премахнете някое растение, за да сложите друго на него място. Пише, let's you dig up a plant to make room for another plant, нали. И сега тренировка. Това е, това е съседа ми, лудия ми съсед. Лудия Дейв, Crazy Dave. Така, вика съм Лудия Дейв, но можеш нали, да ме наричаш Лудия Дейв и така нататък. Той ми казва какво мога да правя. И ето, ги изкопават. И те изчезват. Така. И сега това е първата мини игра. И тя е много, много интересна. Имате само орехи и избухващи орехи и идеята да ги търкарате по противниците. Които нали случая са зомбите. И аз ще им пускам на тия. Така е малко. О, шит! Сбърках. Добре. Експлодиращите си ги пазете.
за към края, когато идват много зомбита. Няма да... Ех, майка! Няма да сбъркате. А, така. И си пресмятайте откъде ще мине това, нали? Да ги перкате по няколко гадни зомбита. Окей, добре. Сега това не ми харесва. Мисля, че... Да, прецаках единия. Еме това дали ще удари някой друг. Оу, три бич! И го пускайте така на среден ред, защото той гърми всичко на три реда. Като черешвите бомби. Така, това ще го пусна сега по тоя. Тука по тоя. Фук, горе на там и насам. Така. И сега финалната вълна. Справим се с тоя. Ой, с тоя! Like a bitch! И сега е отново педерасти. Пускаме им в центъра. И така, дерзайте зомбите, дерзайте. Няма да ми вземете мозъка! Останаха май две зомбите. Сега ако ми дойде експлозивно, о, ес. Бум! Шакалак! И наградата ми е Potato Mines. И това са картофи, които ги се заравят, така и... гърмат. Могат да гърнат, мисля, че зомбите на два реда. О, шит, е тия са гадни. Добре. Та... Тук сега вече идват зомбите атлети, които имат пръчка, която търчат и с нея прескачат първия ред зомбите. Първия ви ред растения. И те са малко по-гадни. Но пък, разбира се, ако знаете как да се справите с тях, е много, много лесно. И начина наистина е много лесен. И аз ще ви покажа, разбира се, какъв е той. Начина са мини. Значи, слънчогледи, гръхохвъргачки, мини, орехи. И това ниво го минавате без проблем. Окей, не ми харесва тая работа. Този идва! Идва, зомбито! Не, няма да ми задеш мозъка. Мри, кучко! Това дали ще успее да го убие на време е въпрос. Май ще успее. Yes! The power of Christ compels you! И от време на време лепайте миничките. Те след няколко секунди се изравят, са активни вече. И просто чакат някой да стъпи на тях и да го убият. Като пичове... Добре. Много неприятно. Сега ако ми дойдат две слънца да пусна да бие горе, ще бъде много добре. О, ес, бичес! Та-да, за да имат ефект мините и някакъв успех изобщо, е много добре да ги слагате предварително на някои от линиите, където не напада никой, защото могат да ви... А, фак. Добре, това вече не ми харесва особено. О! О, не ми изяжди. Не. О, шит! Добре. Трябва да жертваме. Добре, пребах се много след. Но! Сега тук има и конус. И аз и орех не мога да пусна. Добре. Виждате, че играта не е лесна всъщност. Привидно си викате, о, тя е бати лесна игра, но не, играта не е толкова лесна, колкото си мислите. И идва още един нещастник. Лъжки. Ай дай! Само също ми изяде минията, която... Моля те мино. Дай картоф, стани. Фак. Аз го изяде. God damn it!
Де бе, изяда ми мината, бе. Иначе тия са си, не са издържливи са колкото нормално зомби. Ай го уби го. Дяволите. Мига в който си направите редът с орехите, имате така, сте по-сигурни в уменията си на нормален человек, който иска да си запази мозъка. То не е хубаво, че тук долу нямам орех поне. Но гледам, че само по тая линия ще гръмне тоя пич. Да, продължавате да си играете и ето, аз съм защитен. БУМ! Ето и тази achievement взех. И просто седите така и изнасяте всичката конкуренция. Деца вика. И наградата ми е замразяващата грахохвъргачка. Тя като нормалната, само че ги замразява и ги забавя. Снежен грах, така се казва. Нанасят щети и забавят противника. И това ще е за този епизод на Мемори Парлани. Надявам се да ви е харесал. Ще продължим в следващия. А от тогава нека си отвърз вас винаги.